Ето по този начин си возиме колелата и номера не се вижда. Полицията казва, че това е забранено. А какъв е реда? Защо се продават тогава такива? Превозваните товари трябва да не закриват светлините, сигнални устройства, познавателни, табелите с регистрационни номера. Значи товарите, взимайте си го него. Да, така е. Ами, по този начин, като се продават такива устройства, нали, те продават и наркотици, това не означава да са разрешени. Защото си купи наркотици, не са на бот, къде си карате. Или марихуана си пав, къде си карате. Значи не говориме, не е едно и също. Не е едно и също. Значи наркотиците не се продават в магазините. Това също е забранено. Кой го продава това? Нека частна фирма го продава. Не го продава държавата. В кат не продава тия багажи. Да, ма никой не казва. Никой не казва. Ей, как, защото ми пишете фиш сега? Имате ли шофьорство пише? Да. И как е взето? Това четохте ли? Или си я купихте? Чете го, чел съм го. Агна, кой дал баща ви си пишката, няма проблеми? Не. Значи не трябва да го знаете това. Ама ако сте карали, това не е изменено в цяло. Да. Е много неприятно. Щом сте водач на моторно правно средство, трябва да го знаете това нещо. Къде в коя държава ще го разреши това нещо, не ви се вижда номер? Къде го направим? Как ще ви снимаме, как ще ви направим видеоклип, да не виждаме номер? Или като минате на мобилната на стационарната камера и ви штракне за скорост, какво ще видим? Две черни колела. Скот и не знам с какво друго. На кой ще го пратим? Електронния фиш, на кой го изпратим след това? Не, вие сте прав. Въпрос е аз като гражданин какво мога да направя? Вие като граждани може да си купите микробус и да си качите вътре. Това е решението. Или ремарке туристическо и си закупите, на което има регистрационна табела, си ги натоварите вътре и си ги карате. Това не е реда. Ако имам табелка, която не е от вас издадена, не може, нали така? Добре. Тия багажи си продава нека частна фирма, кои си въртат оборота, не ги интересуват. Това е напълно така. Нашите и ваши взаимоотношения не ги интересуват. Вие сте си дали примерно там 50 или 100 лева, си вземали и няма проблем. Те си напълно оборот. Значи няма такъв багажник, който да има едни, които са по-високи. Само че на тази кола не знам как ще го запиша. В смисъл, велосипеда стоят по-високо от регистрационната табела. Да. Ако такъв си намерите, един мога да закачи на тази кола. Глобата е 50 лева за закрити или не че ти ми номер да знам? 50 лева точно. Да. Хубаво леко. Take care of the one you love. Take care of the one you need. Take care of the one who needs you most. Take care of the one you love. Mwana utidiwaze aukana moyo kairi hana Jana halawa maudu kachacha leo maudu kachacha. Take care of the one you love. Take care of the one you need. Take care of the one who needs you most. Take care of the one you love. Dalio wa hanzao wasihendro wote wa hukumu
Liwazaze tabu waona Eshelea zenjema zahao wakubali leo tilinde maudu Take care of the one you love. Take care of the one you need. Take care of the one who needs you most. The one far from home, the one that fills your soul. Take care of the one that holds your hand when it's cold. Come Hanzo, I know that you know. Come Hanzo, I know that you know. Timbi hoto zamba daima bainu dunia. Izo kweli mahaba kaya bai